Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Гого и след толкова много време отново реших да снимам и сега ще ви дам обяснение защо не бях снимал толкова време. Просто, вече зеле ми омръзва да снимам, омръзва ми да снимам, то почна учебната година, аз вече станах по-голям клас. И сега имам много да уча, да пиша, все съм на някъде размоткан, на уроци някакви ходя. И зато нямам време да снимам, но отново завърнах и в това клипче ще ви представя Minecraft 0.13.0, която от много време я чаках. Да. Ще спра за малко видеото и ще се върна, когато съм готов. И така, отново се върна, отново съм тук, где имам предвид. И вие явно ще знаете за версията 0.12.0. По 0.13.0 няма почти никакви апдейти. Не, всъщност има много нови апдейти, например като ето този приятел. И Сладур, не бягай, Бепчо, еля тук. Еле тук, бе. Ами да, това са зайците. Обаче ги спамва се едни и същи. Ето, тук поне 20 000 едни и същи се спамваха. Също вече има и нови рейлс. Също и сега. Power Rail преди си изглеждаше тъй червен, но сега се нуждае от редстон сигнал, за да се задейства. Също има и как се казва, детектор рейл и активатор рейл. Активатор рейла не знам аз какво прави, все още не съм го научил, но ако примерно, нали сега, чайте. Така, взимаме си един Power Rail, нали някакви релси, слагаме го този тук, продължаваме и примерно, нали, взимаме нещо, например TNT. И сега, тук правим и тъй. Взимаме един майнкарт, един левър. Ужас. Нещо да бъгна. Пушваме левъра и виждате, активатор рейла задейства ченчето. Ето. Но обаче проблема е, че има бъгове във версията. Да, това е. И сега тия редстоун нещата, като левър, редстоун лампа, редстоун търч, wooden pleasure plate, stone pleasure plate, weight pleasure plate, light и weight pleasure plate, т.е. golden и iron pleasure plate, дървен бутон, каменен бутон. И сега, ето хоп, редстоун лампа, която ще ви покажа по-късно как се крафтва. Ето. Тук е редстоун лампа, pleasure плейтите. Бутони, но тези два бутона тук имат разлика. Сега ще ви я покажа. Примерно сега да вземем някакво такова и врата. Дървения бутон, като го натиснете, вратата издържа повече май. Вратата, нали те? Сега видим. Когато имаме дървен бутон и го поставим тук, вратата се задържа по-дълго отворена. Но ако имаме каменен бутон, тя се затваря по-бързо. Не знам дали това действие на pleasure плейтовете. Не. Чакай. Я да видим с каменния pleasure плейт. Да. По-дълго издържа обаче.
тия са златни, да видим. Не, веднага се затваря. Я да видим са железни. Още по-бързо се затваря. Да, стига вече. Вече всъщност са добавили Rabbit Food, нали, заешка кожа, която ето е заешката кожа. Заешкото краче, къде е? Краченце. Крачето, къде е? Ето го крачето. И суров заек и готвен заек. Да. Да, и сега да преминем към другия апдейт. Другия апдейт е вратите, нови врати. Че съм подготвя. Също има и трапет чест и ноутбук. Да започнем с вратите. Да ги видим как изглеждат. Ето ги, новите врати. Мен лично най-много ма кефи е тази. Ето го и ноутбука. Iron Trapdoor, който не може да се отвори. Нуждае се от ресонтор. Нуждае се от ресонтор или от бутон. Я да видим. Да. Ето. Така. И трапет честа, който сега ще ви покажа какво прави. Само да подготвя и да се направя на креатив. Сега да подготвим. Жалкото е, че не съм инсталирал мод направо да се превърна на survival, който е лош един. И ще ви покажа всъщност как се крафтва и редстоун лампа. За тази цел ще се върна след малко. Така, върнах се. И да. Това са вратите. Да, показах и сега да демонстрирам какво става. Но преди това ще видим как се крафтва. Дано да ми дропне 4. Окей, дропна ми 4. Ай, стигай! Пати просто тя така го поставих. Сега ще покажем. Така, нуждаете се от един глоустон и 4 рестон. И ето ви е рестон лампата. Виждате. И сега да видим трапчеста. Отваряме го. Опа, то не се задейства. Да не да трябва да е по-наблизо. Майче трябва да е те. Ето, отваряте го. Стоите си, пъхате си. Айде, убивава. Ма то на мен ми бъдна. Ма изкара от играта. Да, това е за Minecraft 0.13.0. След тези две паузи, които ударих. Това е за играта. И за малко да забравя. Сега ще ви покажа как и откъде да си инсталирате. Мисля, че всеки ще се досети. Трябва да имате това приложение Aptoide. Ето го. И като влезете в него, трябва да напишете Minecraft. И давате надолу. И ако примерно вие имате 0.12.0 или някоя по-стара, трябва да на Search Order. И трябва да, нали, ако имате 0.12.0 примерно, ето, тук отгоре е тази тук, тук, цъкатия. И то трябва да ви излезе апдейт. Виждате, ето пише, аз коя съм инсталирал. Нали, като натиснете инстал, то трябва и тук да ви излезе. Трябва
трябва и тук да ви излезне апдейтинг. Ето, на 13.03. И да, хора, надявам се клипа да ви е харесал. И може и да почна да правя поредици на разпределяване на 13.0. И да, надявам се клипа да ви е харесал, ако е така не забравяйте да оставите един лайк. Аз бях Гого. И да, до скоро.